Плевен бяха инвестирани над 1 милиард и 200 милиона лева. Безработицата е значително под средното ниво за страната. Бяха създадени над 2500 нови работни места. Работим по европейски програми на стойност 20 милиона лева. В следващите години ще надхвърлим 83 милиона лева. Плевен е сред най-зелените градове в България. Да продължим по пътя на успех. Фирмата за производство на машинно плетени пуловери Navy Fashion ЕООД посетиха кандидатът за кмет на Плевен Найден Зеленогорски и кандидатите за общински съветници от партия Българска нова демокрация. Специални приветствия и благодарности за ползотворната съвместна работа към ръководството на община Плевен предаде от името на управителя Пауло Прандини пълномощникът му Поля Горновска. Navy Fashion е отличена през 2009 година с приза Инвеститор на годината за вложения надхвърлящи 10 милиона лева. За да гарантираме и занапред добрия бизнес климат в Плевенска община, ще запазим ниските нива на местните данъци и такси и на административните услуги. Предвиждаме намаляване на такса смет за бизнеса, запазване на бързите и прозрачни процедури по одобряване на строителна документация, обновяване, поддръжка и модернизация на инфраструктурата в индустриалните зони. Ще разработим нови високотехнологични зони в съответствие с новия устройствен план, с комуникации, улично осветление, електричество, ВиК, газификация, ангажира се Найден Зеленогорски. Той очерта като приоритетни в бъдещата работа на местната власт усвояването на европейски средства, създаването на публично-частни партньорства, разработването на нови пазари с побратимените на Плевен китайски град Янгчуан и полския Плоцк, където е възможно сътрудничество между тяхната и нашата рафинерия. По-късно същия ден кандидатът за кмет Найден Зеленогорски и кандидатите за съветници от Българска нова демокрация посетиха предприятието за проектиране и производство на пожароизвестителна техника Унипос и фирма Валентина 98 ООД за производство на горно мъжко и дамско облекло, изключително за износ. Здравейте, аз съм Ани Георгиева. Аз съм част от новото поколение, което е тук в Плевен. Моята мечта беше да работя в една европейска фирма. Някъде в чужбина, а може би и в Америка. Но знаете ли, аз останах тук. И останах тук, защото тук, в моя роден град, ми беше дадена възможността да се развивам, да работя в една просперираща фирма. Благодарение на един човек, това е Найден Зеленогорски. Той даде възможност чуждите инвеститори да бъдат тук. Аз да остана тук с моето семейство, да живеем заедно и да се опитваме да се развиваме. Благодарна съм на него и на всичко това, което той направи. Гласувайте за него с бюлетина номер 34. Купуването и продаването на гласове е престъпление.